Дами и господа, ако не харесате този клип сега, ще вляза в вашата кяща. Ще се промъкна, ще ви открадна всички възглавници и ще спите на твърдо. А ако не сте се абонирали и не сте приплеснали към банката до subscribe бутона, ще ви открадна и одеялото. И ще спите на твърдо и студено. Знаеш, че се случват лудници, когато пералнята ти е врата към някое подземие. В момента имам чувство, че има човек затворен в този бойлер и просто пуфти. И съска, ако си там. Омага! Омага! Не, аз ви казвам, така наистина има човек. Гадни, смотани подземия. Е, лопата. Съседе, ой, ти с хергесим си с лопатата, майка. В такъв случай, о! Не! Как така? Може ли да ударим сателите и тук с лопатата? Унга бунга, триац! Дами и господа, здравейте и добре дошли в днешният епизод на Hello Neighbor. От доста време не сме играли тази игра и днес е време да променим това. Нека цъкнем Enter и да видим какви лудници се случват тук, защото играта получи нов апдейт. Вече играта има няколко части, нещо като нива, само че не точно. Та това са тези въпросните актове ето тук и може да видим, че те са 4 на брой с финала. Но, нека започнем от първия акт. И да видим какво се случи тук, какво прави нашия добър старска мас. Между другото, нещо, което ми направи впечатление още от самото меню, е, че всичко е доишлайфано. Виждате, вече имаме нормални лоудинг скринове и се надявам играта да върви доста по-добре, защото преди перформанса беше лайна. Просто беше ужас. Та, ето ни тук в акт 1. Каква е тази топка, е, братко мой? Ле-ле-ле-ле, тук ще и се случи нещо. А, ето ни. Това ние ли сме всъщност? Добре. Те сцени са малко дълги. Леко, братко, мой, ще се спънеш. И изфиргахме тази топка. О, може да играем. Добре, сега ще си гоним топката. Почакай малко, това не беше ли нашата къща? Не, това не е нашата къща. Но това тук май е къща на седа. Ето е топката, сега ще избамалим по прозорците. Не. Не можахме да изхаргясаме. Да, му се не беше. Сежда е много яка, ако може да изритаме по-къща на сцена. Обаче тук се случат някакви лудници, които стоят тук, братко мой. Вижте му странната кола отново е тук. Забита в оградата, както винаги. О! Някой горита и му вика. Видяхте ли как го изритаха? Мачет. Добър старен гаденска мас. Добър старен гаденска мас, забележете. Не сме предпазливи тук. О! О, какво става тук? Уоу! Добре. Той му сложи кетинар. Тук е тежковица и... Какъв е тот демон, който затвори вътре? Ти, циганино! О, не мога да бягам! Добре, парализирахме се от страх. И... Тук се случва нещо странно. Ха! Става ключа тук на втория етаж. Добре. В такъв случай, предполагам целта ни е да стигнем по някакъв начин до втория етаж. Ех, Леоне, вдясно, караш с превишена скорост. И изрода нещастен. Мина сигурно с 200. Добре. Та, ето е новата къща на седа. Така е ново старата. Даже къщата му има стилаш отвънка. Хм, странно. И вижте сателита. Това прилича на някой цигански катун. Ще се търчи сателита, тежковица. Добре, та... Абе, братко, ме. Добре, мисля, че той иска маса с тази грозната, ненормално странна кола е нацелил моята лампа. Всъщност това моята къща ли? Нека видим дали може да влезем. Ой! Ой, накъде отваряш вратата? Добре, ето това може и да е моята къща. Въпреки, че сме малко малки, вземаме наша къща, нека вземем малко неща между другото. Предполагам, ще ни трябват някакви айтами и набързо искам да обходим цялата къща, за да видим какво ново има. Та, това тук е някаква стая с кашони. Някакво килерче, по стълбите. Тук на втория етаж дали има нещо интересно. Уу, спалня. Спалня с нещо странно. Така. Да. Имаме мустак на стената. Хм, странно. Добре, какво друго ново трябва да имаме? Тук може би в тази стая ще намерим нещо интересно. О, каква е тази табуретка? Взимаме, взимаме. А, ето. Family. What? Това някакъв истер ли трябва да е? Ние много приличаме на... Ето този. Тук по принцип. Ако това е нашата къща, разбира се. Ако не е, е много лошо. Събирам вече мебели. Трябва да бегаме възможно най-бързо. Кой това е тук между другото? А някаква книга по-странна. Окей.
Та на втория етаж няма нищо интересно. Нека видим тук тези шкафенионета. Точно така се отварят шкафове. Добре, няма нищо в тях. Тук може би. Не мисля, че има нещо в нашата къща. Нека се пак да проверим всичко. Хладилника, празен. Ба, странния хладилник, вижте. Тук има злато. Може да вземем една ножка да си изтържим и така малко злато и после да си купим колакът на села. Така, сега. Това ми принадлежи. Взимам го, няма нищо в печката. Добре, мисля, че няма смисъл да отваряме повече шкафове работи. Не мисля, че има нещо скрито в нашата каща. Но все пак, нека проверим тази стая, банята. Има ли нещо тук? Може ли да пускаме водата между другото? О, оправили са водата! Не може да бъде. Уи! Добре, значи този апдейт прави доста неща. Да, няма нищо в нашата къща. Загубих си времето. Яш този диган, лоша къща, който даже не стигне до прозореца. И сега мисля, че е време да навлеземе тук във вражеска територия. Та искам да проверя едно нещо още от самото начало. Този стилаж тук изглежда адски подозрителен. Може да се качим по него по някакъв начин. И... Май не може. О! Почакай малко. Тук се случат лудници. Може да се качим на стилажа, а може да сложим някакъв предмет и така. От който примерно да скочим тук на покрива. Не, мисля, че това е прекалено. Не мисля, че това ще стане. Но, нека все пак да пробваме още веднъж. Айде, качи се! Мразя, когато играта не се действа. Особено в такива ситуации. Сега чувам съсед наблизо. Какво ще се случи, ако съседа дойде? Ми... Не, ми де. Добре, нека се качим тук така. И на покрива. Ааа, за малко. Добре, това мисля, че е невъзможно. Или поне ще ни трябва още един предмет. Та, какво има в колата между другото? О! Най-после се отваря дверите на колата. Добре, това ми харесва. В багажника има ли нещо? О, багажника е заключен. Хм. Добре, интересно. Можем да спрем. Чухте ли телевизора отвътре? Спряхме му тока на бръжи. И нека влезем от тези тук. Штрак. О, той идва. Добре, набързо ще обходим цялата къща, докато още не е дошъл. Бързо, затваряй. Да, ето е тайната врата тук. О, може да надникнем вътре. Не мисля, че преди може да нагнетнем. Да надникнем в тайната врата. Но вече може. О, той е някъде съвсем наблизо. Как така? Реши да мине през прозореца. Добре, той е психопат. Бягаме от тук. Във втората алфа имаше нещо скрито тук в тези чекмеджета. Мисля, че беше ключ. Ще трябва да ги прегледаме малко по-обстойно след малко. Но нека влезем в неговата баня. Защото и тук имаше скрити неща. Има четки за зъби. Добре, има 3 четки за зъби. Ще му хвърлим четките за зъби и тук в туалетната. Това е гадно. И има ли нещо друго интересно? Не мисля, че има други интересни неща. Но ще му пуснем водата да тече. Сега ще имаш 200 лева сметка за вода. И тук има нещо друго интересно. Може би хладилника? Не. Празен е хладилника. Нека проверим чекмеджета набързо. Не мисля, че има нещо тук. Та целта ни е да се качим всъщност на горния етаж, който няма идея как ще стане. Може би чрез онази етажерка там. Но ще ни трябват малко повече предмети, за да се покатерим. И оттам да намерим самия ключ. Да, това е моето първо предположение. Само на някакъв капани, тук изглежда да много ще те бия. Трябва да сложим някакъв кашон или нещо. О, да, като каза кашони, в нашия килер, в нашата къща, в нашата каща, в нашия килер имаше големи кашони. Нека вземем поне 2 на брой. И му откраднаме паста за зъби. Проблеми няма. Нека стоварим ето тук, така, штрак и да дойдем тук. Сега трябва сме много снеки и тук ще обърнем стола. Та сега ще сложим още един кашон, може би е тук и сега би трябвало да мога да се кача на горния етаж. О да, успяхме. И тук видях, че има една дупка на тавана. Това е също като в Alpha 2, мисля, че и там имаше голяма дупка на тавана. И ако скоча, може би ето тук, така, оп. Да видим какво има тук. Изчупим този прозорец. Штрак! И... Заминаме за куската. Добре. Тук имаме разни интересни неща. Имаме някакъв Lost Nix. Който нямам идея какво прави. Нека проследим всъщност тези кабели. Та, този кабел отива тук долу през вратата. Ха, ясно. А тук има вентилатор, който...
отива насам. Уу! Тук има ли нещо интересно? Може ли да надикнем? Как да надикна? О! Добре, тук ще хвърляме кутия през вратата, проблеми няма. Уу! Добре, ти да видиш, че тук има някаква тайна дупка. Да, това е също като в Alpha 2, тук също имаше дупка. Нека видим какво има тук вътре. Ключове! Не, всъщност само един ключ. О, не! Имаме втори ключ, добре, нека отворим тази врата в такъв случай. И тук има шелтер за нещо. Дали е за вентилатора? Ха, да вече може да включим вентилатора. И вижте как е сложен този вентилатор. Ще издуха нещо насам по тази дъска и после върху този лост. Добре, това е интересно. И ми е много интересно дали тези картини тук значат нещо. Дали това са някакви истър егове? Това между другото супер много прилича на съседа. Вижте го. С какви гръмадни ушангири. Нека видим всъщност какво прави ето този лост тук, например. Ха! Окей. Отворихме тайната врата, която имаше в Alpha 2. Също така. И да вземем може би един кашон и да видим какво друго се случва тук. Това е втория прозорец към тази стая, нищо интересно там. Но имаме един ключ. И всъщност нека обходим малко самата къща, защото пропуснах да направя това от самото начало. А, ето може би този ключ е точно за тук. Или пък не. Чакай малко. Тук не може ли просто да влезем? Трябва ни гайчен ключ да отвием тази гайка тук. Добре. Та, имаме тази стълба тук, която се качва на втория етаж. Аха, и мисля, че оттам просто ще влезем. Да. Това мисля, че е твърде лесно за действие. Нека видим къде е въпросната ключалка за този ключ. Въпреки, че този ключ, вижте колко странно изглежда. Може би е за тази врата? Не, определено не е за тук. Добре, в такъв случай, за къде може да е това? Между другото, нека видим какво се случи тук в спалнята. Ма включен телевизор. Ще го изключим, ей така. Ще изключим телевизора, ти изроде. Няма да гледаш телевизия. Имаме и грамофон. Който, доколкото знам, в предната версия на играта, правиш нещо. Но не знам дали има някаква роля тук. Да видим тези шкафчета тук. Мисля, че са празни. О-о! Глещахме стола. Проблеми няма. А може да се скрием под леглото? Може да се скрием под леглото? Ех, майко! Тук още ми хрумна нещо. Това не е ли ключ за кола? Това може да е ключа за багажника. Да, и страка. Естествено, че е ключа за багажниката. Нека вземем този магнит и да се пробваме да издърпаме нещо от някъде. Ще успеем ли да издърпаме нещо по този начин? Не мисля, че ще успеем да издърпаме нещо от ето тук. Или пък трябва да наредим кашони. Нека наредим малко кашони там. И ще се пробваме да се качим по тях. Още един кашон може би. И сега големият въпрос, може ли да издърпам нещо от тук? О! Издърпахме кози крак. Чакай малко, за къде не трябва кози крак? За къде не трябва кози крак? Може би за тук? Не. Само за тук не е, братко мой. Добре, интересно. Получихме кози крак за някъде. Нека видим дали всъщност има нещо друго тук. Оп! Издърпахме това нещо, което ми прилича на локпик. Дали с това може да отключим някоя врата? Нека хвърлим ето този ключ и златния ключ, защото вече ги използвахме. И да пробваме ето този локпик на тази врата тук. Добре, нещо мъти тук. Това от грамофона, ли? Нека го спрем, защото ме е шашка. И съседа може би е горе. Здрави ме! Да, ето за тук е бил този локпик. Сега ще вземем просто гаечния ключ. Штрак! И нещо друго интересно има ли тук? И е лопата. Съседе, ой, ти изхрегесим си с лопатата, майка. Къде си? Изгроде. Не проверихме ето този шкаф тук горе, между другото. Та вече се търчим тук горе, само това е нашата каща. Всъщност тя вече е наша. Ние я завзехме. Но не знам къде се намира проклетият съсед. Гарен смотан, гаренска маса. Което малко ме притеснява.
Но, щом вече взехме гайчния ключ, нека отидем отзад и да пробваме да отвием онази гайка там. Ето тази гайка тук. Штрак! И успяхме да отворим тази врата. Което е супер. Нямам идея къде е съседа все още. Избяга някъде, мигрира. О, видяхте ли там някой мина с 300 просто е така, жлюп. И... сега просто трябва да дойдем тук. Така ли? Чай малко, това беше много лесно. Няма как това да е цялата първа мисия. Така е, първия акт. Нека видим дали има нещо в тези шкафове тук случайно. Тази лопата дали не трябва за някъде, може би да изкопаем нещо или нямам идея. Но ето го ключът. Ето го червения ключ, който не бе показан в началото на играта. И кое няма да ни трябва сега? Мисля, че гайчния ключ няма да ни е нужен. Затова нека го хвърлим и да вземем червения ключ. Искам да струшим този прозорец и козия крак. Много е супер, супер глючев. Обаче си го взема, може и да ни потрябва за някъде. И да разгледаме все пак тази стая. Тук има рисунки, книги. И общо взето това е. Между другото, няма да е зле да разкараме ето този стол. При условие, че трябва да се връщаме. Ако случайно трябва да се връщаме, не искам да заобикалям там горе по тавана, да падам през дупки и работи. И мисля, че това е всичко. Но все още не разбирам какво прави този лост. Да не би да вдига това нещо? Естествено. И... може ли да ударим сателите и тук с лопатата? Унга-бунга, триас! Ах, явно не. Но мисля, че отключихме... добре. Та, нека дойдем тук направо и да отключим тайната врата в такъв случай. О! Не! Какво беше това? Защо? Защо беше нужно това сега? Нещо трябваше да ми изсипваш кофа с вода на главата. Ганен скамас. То наистина го няма, той е мигрирал някъде. Той е мигрирал в Калкуда, аз ви казвам. Нека отключим катинара и да ми какво се случва тук. Тън, тън, тън! Добре, успяхме да отключим тайната врата. И тук се случват някакви лудници. Добре, тук е нещо пуфти, ти. Тук има някакви лудници. Но дами и господа, мисля това да бъде краят на първия епизод на този акт. Тъй като смятам, че този епизод стана достатъчно дълъг. И следващия епизод ще продължим с лудниците. О, бой! Тук има тайни врати. Тук има лудници, има гигантски бойлери. Тук ще бъде... яко. Но, дами и господа, надявам се този епизод да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да приплеснете лайк бутона със силно положение. Абонирайте се, ако не сте го направили все още. Цъкнете камбанката за нотификациите. И напишете коментар какво изпускам, защо съм такъв хьоров човек, който изпуска 5000 неща в тази игра. И с вас ще се видим следващия път за още скамази. Чао, чао!